Какво означава европейска частна пенсия? Човек да подсигури някаква сума, с която... Защо е важно човек да има независима пенсия отделна от българската? Осигуровките, които плащаме ние, те директно отиват за пенсии на хората. Не е много устойчиво, защото имаме отрицателен демографски прираст. Не знам дали хората си спомнят, на времето имаше ни зелени книжки. Нашите родители реално спестяваха средства, с които да подсигурят нашето бъдеще. Обаче в един момент се оказа, че това не е много добър метод. Каква е разликата между да се събера парите в една банкова сметка и да ги събера в европейска частна пенсия? Банковата сметка там няма нарастване. Какво става, ако умра? Каква е минималната сума, с която човек трябва да разполага, за да може да се възползва от европейска частна пенсия? По принцип минимума, по последни данни, Има ли начин да осигурим сума, която никой не може да ни вземе? този тип продукти имат такъв механизъм, който ни помага да си подсигурим сума, която да ни бъде като спасителна лодка. Това е много любимо за предприемачите. По какъв начин мога да си вземам парите от европейската частна пенсия, след като дойде този момент? Тук имаме няколко варианта. Европейската частна пенсия как ще ми защити парите? Аз съм дал 200 хиляди, пък аз взема 300 хиляди след 20 години, тая хиперинфлация като е минала, тя пак не ми защитава парите. Има ли някакъв начин, чрез който да мога да разбера в какви активи инвестира конкретната компания?